Здравейте, аз съм Стефан Панайотов и вие сте с каналът в YouTube на hho-България.com, сайтът, в който ние ви показваме нашите водородни генератори или, както може би е по-правилно да бъдат наричани, генератори на газ на Браун. Днес ще ви представя последният модел генератор. Това е HC12V Pro 4E. Ние проектирахме този генератор за работа транспортни средства при тежък режим. Това са бусове, микробуси, автобуси. При надграждане и развиване на системата генераторът HC12V Pro може да бъде поставен на двигатели с обем дори над 20 000 литра. При проектиране на генераторът на газ на Браун сме използвали опитът, който сме натрупали с времето при работата ни с водородни генератори. Генераторът на газ на Браун, както забелязвате, е поставен в акумулаторна кутия. Използвали сме класическа акумулаторна кутия, за да може да осигурим изключителна сигурност при работата на генератора, да предотвратим всякакви течове и да осигурим възможно максимален обем вода, за да може газът, който ние получаваме, да бъде с много по-добри качества, да се избегнат парни фракции, да се избегне загряване. Днес ще ви покажем генераторът на газ на Браун HC12V Pro, монтиран на Mercedes 312 CDI. Защо сме избрали този автомобил? Автомобилът е с огромен двигател 3200 кубика. Освен това, двигателът му е Common Rail. Тук сме приложили също и един много интересен похват за управление на генератора на газ на Браун. Използвали сме датчик, който е външен датчик, наше производство, който следи оборотите. И по този начин управлява работата на генератора на газ на Браун. Акумулаторната кутия, в която сме поставили водородната клетка, ни позволява да получим изключителна надежност. При по-голямата част от сухите клетки и въобще мога да кажа смело, над 90% от водородните клетки, произвеждани в света, имат проблеми с течове. При класическата кутия на акумулатора такива течове реално са невъзможни. Както вече казах, нашата водородна клетка и въобще генераторът на газ на Браун, целият комплект HC12V Pro, е предназначен за работа при по-тежки условия, да се ползва в транспортни средства, които работят по 8-10 и повече часа на ден. Тази конструкция на кутия на водородната клетка ни позволява да разполагаме с по-голяма площ на електродите, което означава изключително добра електрическа ефективност. Какво означава електрическа ефективност? При работата си генератора на газ на Браун произвежда оксиводород или газ на Браун, както е по-правилно да бъде наричан, с помощта на ток, който ние черпим от алтернатора на автомобила. Голямата площ на електродите позволява големината на този ток да бъде намалена. Като пример ще дам, че при двигател около 2000 кубически сантиметра за нашия генератор са необходими между 15 и 17 ампера ток, което при повечето от генераторите на пазара в България реално е невъзможно. Макар че имаме огромен обем на водородната клетка и, както вече казах, парните фракции, които излизат заедно с произведения газ на Браун, са изключително малко, ние сме поставили воден филтър, който играе ролята веднъж на воден филтър, улавя парните фракции, които са останали в брауновия газ. Второ, като разширителен съд, в случай, че някой от ползвателите на нашата система, без да иска налее по-голямо количество вода в клетката,
при разширяването и тя ще бъде изхвърлена в този разширителен съд. И третата функция на този уред, на това съоръжение е, че това е също и възвратен клапан. Тоест, да не дава Господ случай на попадане на искра някъде в тръбопровода на отвеждащ газта до двигателя и се върне пламък обратно, той ще стигне до разширителния съд и най-много да повреди маркуча, без да стигне в клетката, където има по-голяма концентрация и по-голямо количество браунов газ. При проектирането на нашия нов водороден генератор ние сме се стремили да получим максимална електрическа ефективност. Да, клетката ни е изключително електрически ефективна, но това за съжаление не е достатъчно за добрата и надежна работа и повишаването на КПД-то на самия генератор и предоставяне на максимална икономия. Какъв е проблема? При ползването на широчинно-импулсни модулатори ние захранваме водородната клетка с ток с определен размер, примерно 20, 25 или 30 ампера. Това общо взето при ползване в по-големи населени места, където задръстванията са вече нещо нормално, токът, който произвежда нашия алтернатор, не е достатъчен за захранване на водородната клетка и генератора започва да черпи ток от акумулатора, което всъщност води до изтощаване. За да избегнем това нещо, ние сме проектирали процесорен контролер, който управлява работа на водородната клетка и консумацията на ток в зависимост от режимите, в които се намира нашият двигател. Ние ползваме сигнал за обороти от двигателя, който получаваме от датчик, който ние сме разработили. Такъв сигнал може да бъде получен, например, от алтернатора от така наречената довалва клема или от някои от датчиците на колянов или разпределителен вал. Този сигнал ни показва какъв е режима на работа на двигателя. И при режим на празен ход на двигателя ние правим така, че водородната клетка ползва 5 до 7 ампера ток и при увеличаване на оборотите и подаване на повече гориво, и при което възниква нужда и на повече браунов газ, ние повишаваме ампеража и по този начин позволяваме на генератора да произведе по-голямо количество браунов газ и да захрани двигателя на автомобила ни. Какво се получава в крайна сметка? Ние ползваме по-големи амперажи ток при по-големи обороти. Тоест, нашата цел е да хванем свободния ток, който остава така или иначе при работата на алтернатора. Както вече казах, двигателят на автомобила е Common Rail и при него е използван чип на фирмата Volvo Performance. Ето това представлява чипа. Той е поставен и е включен по специална схема, която се предоставя от производителя на OBD порта. Ролята на този чип е да скъси фазите на впръскване на гориво и да ги приближи, за да може да позволи на двигателя да работи и да ползва нашия течен газ и собственика на автомобила да може да получи икономия. Това е нашият нов генератор HC12V Pro. Не ни остава друго, освен да пожелаем на собственика на този Мерцедес да получи максимално добри резултати с нашето ново устройство.